дошъл съм, за да споделя с вас някои свои мисли, да чуя вас, да обменим мнение. Защото гласът на вас, младите, е най-важен в дебата за бъдещето на България. Че ако търсим някаква работеща формула за нашето бъдеще, ние преди всичко трябва да дадем отговор на въпроса защо и как стигнахме до тук. Преди известно време президентството организира кръгла маса на тема неравенства и бедността в България. Много успешен форум. Взеха участие видни представители и на изпълнителната власт, на синдикатите и работодателите, на академичните среди, признати експерти. Чуха се много задълбочени доклади. Изнесоха се тревожни статистики. Посочиха се несъвършенствата в икономическия, финансовия, социалния модел, в системата на образование и здравеопазване. Чуха се и много разумни и рационални неща. Представиха се ефективни модели, които работят в други държави. Имаше така и изказани мнения и убеждения, че виждате ли, ако пипнем пропорциите на бюджета, или пък ако променим данъчните ставки, или пък механизма на клиничните пътеки, и България ще се оправи. Слушайки всички тези безспорно верни и полезни неща, си дадох ясна сметка, че всъщност проблемът не е в борбата за цифрите. Защото остава глобалният въпрос. Защо сме бедни и все по-изоставащи с растящи неравенства? Защо нашите модели са нискоефективни? Защо не внедряваме у нас модели, доказали своята ефективност в други държави? Затова и апелирам към вас, студентите. Важно е не само да усвоявате съответните научни дисциплини, но и ежедневно да усвоявате най-важната наука. Тази да бъдете свободни граждани. Да мислите, да мечтаете, да дебатирате, да решавате своята съдба. Защото България има нужда не само от високо подготвени специалисти. България има нужда преди всичко от интелигентни млади хора, с активна гражданска позиция и поглед в бъдещето на България.